Добър ден, дами и господа! Ето, сега ще ви покажа как да си придобиете хубав доход за деня, без да излизате, да се търмозите с шефове, работа, студ, дъжд, слънце и така нататък. Просто си излизате спокойно и си харчите паричките. Просто трябва да имате тия неща. Как да превърнем монетите в книжни пари? 5 лева трябва да имате. 3 монети на по един и една монета на по 2. Трябва да имате ангелче, Богородичка, свещ в меден свещник, задължително, и слонче с жаба със светещи очи, както виждате, обърнато с опашката към книгата. И сега отваряме книгата. Ето. 7-те чудеса на древния свят. Правите така. Взимате първо 2 лева. Така. По средата ги оставяте. Ето така ги редите. Трябва да обърнем тази монета, се вижда левчето. Така. Ето. И една минута умствено си казвате някакво желание. Тези 4 монети на какви книжни парички искате да се обърнат? Една минута трябва да ви отнеме. Засичаме. Аз си го намислих и мисля къде ще се получат нещата. Ето, свеща трябва да гори 3 минути преди да си пожелаете какво да се случи. Нали? Затваряме я. Затова се казва така тази книга, Чудесата на света. Стига да знаете как, става и чудо. И повтарям си 3 пъти молитвата, какво искам да ми се случи. И отваряме. Бавно. Бавно и славно. Докато отваряте 3 пъти,